Здравейте, прекрасни хора! Днес ще си говорим за всички книги, които прочетох през януари месец. Като те не са много, само 4, но въпреки това смятам, че са доста добри попадения. И също така, тук вече имаме книги, които са 5 звезди. Като една от тях е и именно първата, която прочетох за годината, но сега ще ви разкажа малко повече за тях. Първата книга, с която ще започна, е именно Интермецо на Сали Руни. Това ми беше и първата прочетена книга за годината, на която също така дадох 5 звезди. Няма да разказвам сега много за нея. Абсолютно заслужено 5 звезди. Тази книга тотално ме разтърси. Ако искате да получите повече информация за книгата, може да видите предното видео в канала ми, което е именно ревю на книгата. Следващата книга, с която продължавам, е Криминале на Чарлз Буковски. Тук имаме абсолютно типичен Буковски, неговата типична проза. До половината книга не можах да разбера точно какво се случва и за какво се разказва, тъй като имаме някакви герои, които идват, случват с някакви неща, обаче почти нищо не се разбира. Но в крайна сметка, в края на книгата всичко става ясно и тук отново имаме типичните за Буковски изказвания за жените, с които аз не съм съгласна, разбира се, но въпреки това изключително много го уважавам като писател, защото смятам, че той се изразява изключително реалистично. Просто пише това, което мисли, не само за жените, но и за мъжете. Пише нещата точно такива, каквито ги вижда и лично затова аз смятам, че той наистина заслужава хайпа, който получава, защото книгите му са написани по един много особен начин, който те завладява и ти просто искаш да продължиш да ги четеш, защото наистина са толкова истински и толкова докосващи и в същото време нямаме кой знае какъв развиващ се сюжет. На тази книга аз дадох 4 звезди, просто защото имаше някакви дупки в сюжета, които според мен можеха да бъдат запълнени много по-добре, но въпреки това книгата наистина според мен си заслужава. Следващата книга, която прочетох, е Игрите на глада на Сюзан Колинс. Сигурно съм последният човек, който все още не беше започнал като цяло да чете книгите за Игрите на глада, тъй като съм гледала филмите. Филмите страшно много ми харесват. И бях изключително изненадана, когато в първата книга прочетох някакви неща, които бяха изпуснати във филма, тъй като си мислех, че филмите са съвършени. Наистина си мислех, че филмите няма на къде да са по-добре, но въпреки това се оказва, че има някакви детайли, които са изпуснати, които смятам, че са всъщност изключително важни, защото те предопределят целия сюжет. И няма как да са изпуснати във филма, но въпреки това все още смятам, че филмите са наистина адски добри, но смятам, че книгата е по-добра. На тази книга дадох 5 звезди, защото наистина ме грабна от началото до края. Буквално аз дори я започнах електронно да я чета в началото, тъй като ги нямах книгите тогава. И буквално изчетох половината книга за няколко часа една вечер. Буквално за 2 часа аз вече бях преполовила книгата и на следващия ден просто си казах, че трябва да отида да си я купя, защото няма как просто тези книги да ги изчета електронно и да ги нямам физически, тъй като наистина страшно много ме завладя първата книга. Ако някой не знае какъв е сюжета, имаме Катнис и Пита, които са от измислена държава Панем или Панем, в която имаме 12 окръга, които всяка година има така наречените игри на глада, в които всяка година има по 2 атрибута от всеки окръг, които отиват да се бият, като битките са смъртоносни и накрая трябва да има един единствен победител. Това е всичко, което ще кажа, защото наистина смятам, че поредицата е изключително популярна. Ако някой не е чел книгите, то със сигурност поне е гледал филмите. Но за мен тази поредица наистина отлагах я изключително дълго време, точно защото бях гледала филмите и си мислех, че няма какво още да ми дадат книгите, но ето, че всъщност книгите наистина се оказват доста добри и най-вероятно следващата книга, която ще прочета, е Възпоменяване, която е втората от поредицата. Последната книга за януари месец, която прочетох, е Календарния убиец на Фицек. Сега, тук съм с
страшно смесени чувства за тази книга, тъй като имаме типичния за Фицек начин на писане. Завладявате още от началото. Всяка глава приключва по такъв начин, че ти просто трябва да седнеш и да изчетеш цялата книга. Не може така да я оставиш просто. Буквално книгата я прочетох за 2 дни. Мисля, че това е най-краткото време, за което съм чела книга на Фицек. И въпреки това няма да ми стане любима със сигурност, и то поради няколко причини. Първата, която е, тук се засягат изключително важни и тежки теми, а именно за домашното насилие, за насилието в брака, за сексуалното насилие. Просто аз влезнах в книгата с тотално различни очаквания. Мислех, че ще е поредния психологически трилър, като останалите му книги, които са преведени на български, но в случая с тази книга се оказа по-различен, тъй като да, отново го имаме този елемент на психотрилъра, отново ги имаме тези загадки, които са елементите на ужаси, на страх, на това просто да ти гръмне главата, защото си се чудел, че убиеца ще е един, пък той в същото време се оказва, че е тотално различен. Но в същото време на моменти книгата беше изключително тежка за четене и може би това е най-главната причина, поради която аз ще й дам 4 звезди, а не 5, защото не знам, може би някакси темите за насилието бяха преобладаващи и може би от време на време за мен се губеше малко идеята на психотрилъра. Просто в сравнение с другите му книги, като например Терапията. Терапията ми е на първо място. Тя ми е със сигурност най-любимата книга на Фицек. При Терапията беше много по-лесно за четене и много по-наистина завладяващо да седиш и просто да четеш и да искаш да разбереш кой е убиеца, докато тук на моменти книгата ставаше страшно тежка за четене и просто я оставях от време на време, защото колкото и да исках да разбера кой всъщност е календарният убиец в крайна сметка, просто на моменти ми идваше too much и затова може би това е причината всъщност, поради която да й дам 4 звезди. Въпреки това я препоръчвам на хора, които обичат да четат Фицек или на хора, които все още не са чели Фицек, но обичат да четат психотрилъри. Но ако все още не се чели Фицек, може би това не е първата книга, с която да го започнете. Със сигурност препоръчвам Терапията, като за мен Терапията е на първо място, Пациентът е на второ, Календарният убиец на трето и Пакетът, която всъщност беше първата книга, която прочетох, ми е на 4-то място. Това бяха всички книги, които аз прочетох през януари, а сега ще ви покажа моя TBR, който се надявам да прочета през февруари месец, тъй като аз съм човек, който... Аз съм от читателите, които могат да си направят някакъв план за месеца, какво искат да прочитат и в същото време, когато приключа с една книга и съм в тотално различно настроение от книгите, които примерно съм си набелязала, че искам да прочета, ще захвана някоя тотално различна, затова тези списъци ги правя, може би по-скоро така като нещо ориентировъчно, а не толкова като задължителни книги, които искам да прочета. Първата книга, с която се надявам да започна в февруари месец, е именно Възпоменяване, която е втората книга от трилогията Игрите на глада. Както вече казах, просто искам да изчета цялата поредица. Също така се надявам или февруари, или март да стигна и до другите 2 книги от поредицата, но ще видим. Следващата книга е именно Сойка при смехулка, която е третата от трилогията. Следващата книга, която наистина вече нямам търпение да прочета, е Тайната на тайните на Дан Браун. Мисля, че аз отново също съм последният човек, който е останал, който все още не я е прочитал тази книга, но е оправдание. Защото тази книга беше подарък за баща ми за Коледа и аз просто го чаках да я прочете. И докато го чаках да я прочете, изчетох сумът и други книги, но мисля, че най-накрая дойде и моя ред. Просто се надявам тази книга наистина да си е заслужавала чакането, защото мисля, че той не беше писал нищо в рамките на 6-7 години. Може да са повече, може да са по-малко, не знам.
но просто наистина нямам търпение. Ще вляза в тази книга без да чета нищо за нея. До момента също така нищо не съм чела за нея, просто като видя някой ревю за нея, тотално го подминавам, защото не искам да знам нищо. Искам така просто абсолютно чисто да влезна и да се потопя в нея. Следващата книга е 4 след полунощ, като наистина се надявам да стигна до тази книга този месец, тъй като не съм чела Стивън Кинг отдавна. Той ми е един от любимите автори. Просто напоследък може би се бях пренаситила от него и не бях чела нищо, но въпреки това се надявам да стигна до 4 след полунощ, тъй като съм чувала доста добри неща за тази двулогия, тъй като има още една книга, която мисля, че също се казва 4 след полунощ, просто книга втора. Нея нямам все още, но се надявам, както казах, да стигна този месец до тях и да се върна отново към моя любим Стивън Кинг. Това бяха всички книги, които прочетох през януари и TBR-а ми за февруари. Ако това видео ви е харесало, можете да се абонирате за канала ми, да харесате това видео и ви пожелавам приятно четене и приятна седмица!